Въпреки уверенията на Йордан Цонев от парламентарната трибуна, че ДПС ще направи всичко възможно за съставяне на правителство в рамките на този парламент, днес лидерът на парламентарната група излезе с ново решение. Втория мандат виждате, че няма подкрепа да се случи. Те ясно го заявиха. ППДБ и ГЕРБ, то обезмисля нещата. Затова призовавам президента да забърза процедурата, да не я бави. Ще отидеме, ще върнем мандата, след като го получиме веднага. Третия мандат се вижда също, че няма да успешно, затова е ясно, че вървиме към изборите. И след липсата на подкрепа за кабинета Желязков, лидерът на най-голямата политическа сила беше категоричен. Борисов и Пеевски, комбинацията, след вчера рухна. Показаха си лидера на новата сглобка, Костадин Костадинов. Кирил Петков стоеше и гледаше с Денков как Костадинов се разпорежда. Няма да участваме повече в преговорите и това го казахме ясно на всички. Правителството на ГЕРБ ще има, когато аз съм кандидат за премиер. Ако ме разбирате, на шега го казвам. Не на шега обаче и третите в парламента не могат да съставят правителство. Продължаваме промяната. Демократична България не смятат, че са легитимни за подобен ход заради малкия си брой депутати. Надежда за правителство обаче виждат Възраждане, които търсят обединение срещу ГЕРБ и ДПС. Пет политически сили в парламента. Възраждане, ППДБ, Има такъв народ, БСП и така нареченото величие. Обясняваха по време на кампанията как не трябва да се допуска ГЕРБ и ДПС обратно във властта. Това е достатъчно добра основа за сформиране на мнозинство. Ние нямаме проблем да преодолеем противоречията с другите политически сили в парламента, включително и с ППДБ, на базата на основният демократичен принцип – народовластието, изразено чрез пряка демокрация под формата на референдуми. БСП също са готови на преговори с всички на базата на политики, но и те не виждат реална възможност за кабинет на 50-я парламент и в рамките на третия мандат. Част от тези, които изразиха желание да го вземат и да правят разговори с останалите групи в 50-то Народно събрание, пък много странно минираха този процес на разговори, поставяйки така ограничения и червени линии, по които те няма да отстъпят. Така че това до голяма степен обезсмисля разговорите, така че мисля, че вървим към нови избори. Има такъв народ ще отправят покана към всички партии в случай, че получат третата папка от президента. Въпреки това, без консенсус по конкретни политики изглежда, че страната е на прага на поредните предсрочни парламентарни избори.